Този брой на ArtStream. Почит към класиката и нови дигитални техники, виртуалните изложби на Пловдивската художествена гимназия. Чудесата на науката и образците на изкуството са неделима цялост. Пламен Асенов за книга втора на великите европейци. Научни знания с художествени средства. Книгата «Любовният живот на животните». Поднасянето на всякакъв вид артистично съдържание в виртуална среда стана неизменна част от днешната реалност. Младите в изкуството очаквано показаха завидна пригодност към този тип изява. Отделно, пребиваването в дигитална среда приспособява все повече към изказа им нови средства и материали. Място за предразсъдъци отдавна няма. Все така талантът и собственият подход остават най-важни. Заедно с почитта и вдъхновението от класиката. Това показват и две нови онлайн изложби на ученици в Националната художествена гимназия Цанко Лавренов. Представя ги преподавателката по живопис Ваня Годжилова. Още през пролетта не се наложи да намерим начин как да стимулираме допълнително нашите ученици да продължават да творят неспирно, както когато сме в училище. Децата работиха много усърдно и се заслужаваше да покажем техните резултати. Пандемията не го позволяваше, затова ние решихме да покажем техните произведения в дигитален вариант. Тогава успяхме да направим доста изложби. Не съм броила точния брой, защото наистина вече са много, може би над 20. В рамките на една календарна година ни се наложи два пъти да се оставаме в къщи, което за артистите е доста сложна ситуация. Нужна е база, в която децата да могат да създават своите картини. Не всеки разполага в къщи с такова голямо пространство. Наложи се да се обърнем към старите шедьоври. Разглеждахме много от произведенията на великите художници и така постепенно много естествено се оформи една задача, която предразполагаше да се обърнем към този опит. Задачата се формира като репродукции на велики художници. Децата се справиха доста успешно. След това отново много естествено се случи те да започнат да използват и дигитални средства, защото тогава, март месец, не всички разполагахме и с материали в къщи. И тогава започнахме да използваме всичко, което ни е под ръка. Това бяха и таблетите, телефоните и много от тези класически произведения се превърнаха на някакви модификации в дигитален вариант. След този опит от наблюдаването на големите произведения, децата направиха и задача, която представляваше вдъхновение от някой техен любим художник. Всъщност копирният метод е метод, който се прилага широко в обучението по рисуване в цяла Западна Европа и Русия. Това е метод, който създава репродукции по произведения на големи художници. Той се запазва дълго в образователната система, което говори за неговите добри резултати. Така всъщност се формира и нашата изложба с поглед към четките на великите художници. След това естествено се породи и идеята за изцяло дигитална изложба, създадена с устройствата, с които учениците разполагат в момента. Това са таблетите, компютрите, както и телефоните, с които всеки от нас разполага. Изложбата нарекохме From Teen Life to Still Life, което е закачка, препратка към тинейджерския живот, превърнат в картини на тюрморт. Много е трудно да вземеш един привидно обикновен предмет, който виждаш всеки ден в своята стая, в своя дом и да го направиш творба на изкуството. Това беше трудна задача за
учениците, но смятам, че те вече имат така добър опит, който са натрупали в училище и успяха да се справят с задачата. Обърнахме този път поглед към един съвременен художник, Дейвид Хокни, който създава своя теория, която гласи, че ренесансовите художници в помощ на своите произведения са използвали оптични устройства, с които да помогнат за пресъздаването на действителността по по-точен начин. След 14 години, когато той издава своя труд, започва да работи усилено с дигиталните устройства, които много сериозно навлезнаха в нашия модерен свят. Той прави една голяма революция в изкуството с тези свои произведения. Те се оказаха много близки до учениците, затова дълго време ние ги наблюдавахме, правихме проекти, коментирахме ги и се поставихме тази задача на тюрморт от нашите стаи. Когато поглеждаме към ренесансови натюрморти или натюрмортите от малките холандци, в техните натюрморти ние от тях може да добием някаква представа за времето, в което са творили, за това, което те са имали на своята вечеря или това, което е било в тяхното всекидневие. Интересно е да погледнем какво има и в натюрмортите на нашите ученици. Аз се пошегувах с моите колежки по литература, че те трябва да поощрят децата, защото в голям процент от картините на учениците има книги. И то съвременни неща, което означава, че те много сериозно четат, което е доста похвално, но аз не го разбирам това за пръв път. Те много често в училище идват с книги и в междучасията те ги отварят и наистина четат. Излезе книга втора от поредицата на Пламен Асенов «Великите европейци». Радиорубриката, която звучи в ефира на Радио Пловдив от 2012 година, отдавна е доказала необходимостта да бъде пресъздадена и в все още най-достолепната медия – книгата. Портретите на великите умове и таланти на Стария континент се поднасят увличащо с отличителен авторски стил, обогатяват познанието и самосъзнанието ни като европейци. Първата част на книгата съдържаше 47 очерка, в новото издание те са 45. Още стотици чакат своя ред да попаднат на книжни страници, а каталогът продължава да се обогатява. Просто гледам този дълъг списък на готовите текстове и от тях подбирам, така че гледам да има хора представени в една книга от всички възможни епохи. Тази е от Сафо до Джон Ленън, да. Започваме с любов и свършваме с любов и малко смърт накрая. Точно тия дни Джон Ленън отиде да се пързаля през Вселената, както имаше това една песен. Всички са ми интересни. Аз трудно мога да се сетя за някой човек от поредицата, който да не ми е наистина интересен. Например, точно в момента предстои да запишем портрета на един човек, когато много малко хора познават извън специалистите. Той се казва Фриц Цернике, холандец, и открил нещо на пръв поглед съвсем неясно, тъй наречения фазово-контрастен метод, чрез който успява да превърне обикновения оптичен микроскоп в фазово-контрастен. Това означава следното. Заради пречупването на светлината, ако искаш да изследваш едноклетъчно в оптичен микроскоп, трябва да го отсветиш с багрило. Но под багрилото убива гадинката и можеш да изследваш само мъртва тъкан. Което не е като да видиш как жив вирус се протяга, за да те докопа. Проблема е огромен. Задържа биологията и медицината до ниво, което не отговаря нито на техните възможности, нито на обществените нужди. А той измисля начин да се види жива клетка, дори малко после като усъвършенства нещата, се вижда вече и цветно изображение на тая клетка. А той измисля такъв начин и
И така биологията и медицината през 20 век всъщност правят огромен бум. Него все още няма да го видим в книгата. Не, няма да го видим в книгата. Обаче има друг човек, който се занимава с оптика, Карл Цайс. Но има една история, която ги свързва. Това е много интересно. Когато Церник е прави откритието, той отива в заводите Карл Цайс да го предложи. И там инженерите, обаче, това е вече доста по-късно, самия Карл Цайс си отишъл, няма го. Неговите инженери явно са много се възгордяли и му казват, вижте сега, това е интересно откритие, но ако беше чак толкова важно, ние до сега щяхме да го открием. И го зарязват. След което, няколко години по-късно, парадокс е, немците са окупирали Холандия. Церник е живее трудно през това време. Обаче висшето немско командване решава да направи преглед на всички изобретения, които не са реализирани, за да види дали нещо от тях не може да подпомогне армията и войната. И всъщност тогава откриват изобретението на Церник и се обаждат инженерите от Карл Цайс и им казват, ало, ви що сте пропуснали това? И те се хващат, 41-а година всъщност го правят. Така че ето една история така, за връзки между световете. Ние малко изкуствено делим нещата на хора на изкуството, хора на науката, хора на техниката, изобретенията и така. От един момент нататък, от едно ниво на мислене нататък, тия неща са слети. Те са да можеш да мислиш така, че да създадеш нещо толкова прецизно, да бръкнеш толкова дълбоко в природата, както въпросния Церник го споменавам за трети път, за да стигнеш до там, това е наистина изкуство. Всички тези хора, които представям, огромната част от тях, независимо с какво се занимават точно, всички от тях имат интерес било към музика, било към литература, било към езици и така нататък, към чужди култури. Тоест, на едно ниво се сливат наука, изкуство, култура. Не трябва толкова рязко да търсим разграниченията между тях и да се плашим от тях. Аз лично, когато бях по-млад, значително по-млад, буквално имах страх от техниката. И от математика, и от физика, и от всички тия неща. След това, преди около, да речем, 20-25 години, по случайност започнах да се занимавам с физика, покрай квантовата механика, с ядрена физика и така нататък, да чета. Нищо не разбирам, естествено, от математиката на тия науки, но тая вселена, която се отвори пред мен, е изумителна. Така че аз от тогава виждам света по нов начин и вече не се плаша от тия науки, колкото и да са сложни. Книгата за сега, особено хората извън Пловдив, но и в Пловдив вече, защото в тази ситуация с коронавируса няма да правим в момента срещи за представяне на книгата. Книгата хората могат да си я поръчат в една електронна книжарница, която се казва Книги EU. Ами европейци, защото ние сме европейци, а пък не познаваме себе си в този европейски смисъл. Ние сме откъснати от Европа. Това, което стана след 2007 година, насам, когато станахме членове на Европейския съюз, с нищо не промени нещата. Или почти не промени нещата. Значи, да, засилиха се някои икономически връзки. Оказа се, че примерно един-двама писатели могат да получават европейски пари и по европейски проекти да ходят да си пишат книгите в Швейцария. Но по същество, от гледна точка на масата българи, на хората в България, на обикновения човек в България, тъй наречения обикновен човек, нищо не се промени и информацията е доста малко. Аз смятам, че най-добрият начин да се стигне до информация за Европа, за нейния дух, за нейните постижения, това е през хората. Това е както в всяко творчество, както в литературата, в киното и навсякъде.
Ако правиш филм за един град, най-добре е да направи го през погледа на човек или на 10 души. Това е основен принцип в изкуството. По същия начин и подхода към темата за Европа, за европейския дух, за ония огромен пъзъл от постижения, от чудеса, ако ще, защото много от нещата, които правят хората, представени в поредицата, граничат буквално с чудеса. Това мисля, че до голяма степен, ако се прочете, ще се обърне, ще се промени и духа на българина, нагласата му към тая Европа. Ние сега чакаме Европа да даде пари, горе-долу това правим. Затова ни служи Европейския съюз. Не е така. Ние живеем в Европа, в европейския дух и трябва да имаме това самосъзнание, да имаме желанието да се измерваме. В последно време се появиха ред книги за себепознанието, завихрили скандали заради откровеното извеждане на детайли на сексуалността и припомниха колко влиятелно е още остатъчното стигматизиране на теми и думи. Особено, когато обращението в тези четива е към подрастващите. Любопитно е дали ще възбуди скандал и книга, която говори за секса при животните. Любовният живот на животните поднася една систематизирана и най-достоверна научна информация под формата на забавни и богато илюстрирани истории. Автор е немската педагожка по сексология Катерина фон дер Гатен. Известната художничка Анке Кул е добавила изображенията в съответен на текста стил, с много чувство за хумор, деликатно и поетично пресъздаване на взаимоотношенията между животните. Рецензент на българското издание е доктор Огнян Тодоров, директор на Природонаучния музей в Пловдив. Най-интересното, което така ме грабна, е, че досега няма такава синтезирана информация за любовните взаимоотношения между различните в различните групи и организми, особено в безгръбначните. Книгата представя доста подробно информация за едни от най-интересните взаимоотношения в света на безгръбначните. Защото общо взето така по-достъпна информация има за гръбначните видове животни от научно-популярните филми и от разни други научни формати. Другото, което ми допадна в тази книга, че нещата не са дадени толкова строго научно, а са на един доста смилаем език, така че да могат да бъдат разбрани както от по-малките читатели, така и от по-възрастните. Част от видовете, които са представени в тази книга, действително са уникални и са много малко познати в света на зоологията, така че е много синтезирана информацията и са представени както гръбначни, така и безгръбначни видове от най-интересните взаимоотношения между живите организми. До сега информацията от строго научния стил не е поднасяна на толкова лесно разбираем за читателите начин. Научавайки повече за животните, научаваме ли повече и за хората? Много добър въпрос. Действително научаваме и много за хората, защото книгата съдържа доста видове, които могат да бъдат проследени еволюционно от най-нишите организми до света на бозайниците. Може да бъдат направени различни аналогии от поведението, особено на бозайниците. И хубавото при тази книга е, че нещата са дадени в доста забавен стил. Във всяка една страница, която я прочетете, на лицето ви ще грейне усмивка и добро настроение. Ханс Аспергер е педиатър и учен, който през 40-те години на миналия век диагностицира и проучва аутизма. Синдром на Аспергер е наречен един от нюансите на аутистичния спектър, сравним по широта с спектъра на светлината, разказва Златко Енев. Неговата дъщеря Лея е носител на този синдром. Широк е спектърът и на емоциите при нейното отглеждане, от ужас и агония в началото до идиличното спокойствие на настоящето. Постижимо единствено при условие, че човек приеме очевидното. Аутизмът не е заболяване, т.е. той не се лекува. Точка номер едно. Аутизмът не е болест.
това е психично различие, увреждане, което си има генетични основания, така както имат генетични основания, да речем, синдрома на Даун, или колкото и странно да прозвучи това на слушащите хора, дори хомосексуалността. Огромната мъка, с която е свързано с всичко това, тя едва ли е описуема. Онова, което се опитах да покажа, е, че има не само светлина в края на тунела, има ярко изгряващо слънце, но човек трябва да намери силите да прецапа през тъмното. А това са 20 години. Долу-горе, поне в нашия случай, през които детето премина през какви ли не фази. Сега е 24 годишна госпожица, изключително щастлива, красива. Разбира се, тя никога няма да бъде 24 годишна госпожица. Тя остава 3-4-5 годишно дете до живот. Нашата прекрасна Лея. Ние я обичаме безумно, тя нас също. Но непроменимия факт в тази ситуация е, че аутизмът не подлежи на същностна промяна. Има неща, които могат да бъдат и те трябва да бъдат направени. Определени техники, определени подходи, така че заложбите на този човек да бъдат развити в максимална степен, но да се очаква, както много хора, Господи, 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 прати ми лечение. Това е самоубийствено. Златко Енев подрежда този толкова съкровен летопис с тотална прямота. Не скрива собствените си вини и заблуждения. Но с изповедната форма той извежда един социален призив за повече и за друг тип внимание към хората от аутистичния спектър, особено в България. Моето собствено развитие и еволюция беше до безкрайност облегчено от факта, че аз живея в едно от най-развитите общества на този свят. Живея в Германия от 30 години насам. И това има решаващи последствия във всяко едно отношение, като се започне с общата готовност на хората да приемат хората с аутизъм без каквито и да било предразсъдъци, като се мине през изключително добре организираната и добре финансирана система на подпомагане, образование и какво ли не още. И се завърши с факта, така както нашата дъщеря, нали, че в някакъв момент съществува възможността една система от институции да поемат в ръцете си този човек до живот. Без, разбира се, вашето участие като родители да представа в неговия или нейния живот. Целият този комплекс от компоненти, разбира се, направи нашия живот много-много различен от този, който е типичен тук, доколкото мога да разбера, на родителите, на деца от спектъра тук в България. И аз се опитвам да споделя. Тя е толкова щастлива, толкова удовлетворена от живота, който води. Така обича своите възпитателки там. Те са толкова щастливи с нея. Просто пълна идилия. Кой ти е вярвал в такова нещо преди 15-20?